Вижте на какво се натъкнах. Разхождайки се из нощна Варна, погледнете каква уникална катедрала. Прекланям се на майстора, който я е построил. Да ви кажа, че втория турнир също се представих чудесно. Отново се класирах на второ място отзад напред. Имах невероятни срещи, играх много добре, но просто, както казват сърбите, играли сме удобно, ама не сме имали шанс. И аз сте така. Но поне изразходих калории и после се натъпках с въглехидрати, защото те са пълни с витамини. А сега отново ви показвам тази пешеходна улица, която е великолепна, пешеходната улица на Варна. Издишай и поръчай още една порция. Дани, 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 йога шампион, с кебабче ставаш ти милион. Обикаля света без план, всяка мацка му е фен голям. Дани, Дани, огън и дим, гуру, плейбой, всичко в един. Където мине става купон, Петров е живият закон. Ха! Кой е сега най-известният? Кой му пеят песните от Сицилия до Гренада? Че дори и индийците ми знаят песните. В Делхи и в Боливуд вече са известни. Дори уличните музиканти във Варна. На състезанието по тенис завърших предпоследен, втори отзад напред, което пак си е престижно. Вице шампион. Поканиха ме за още една среща, която ще бъде специален турнир, организиран за мене, и тя ще бъде съвсем скоро. А да ви покажа разхода на колата. €22 и 59 цента. От София, Созопол, Каваци, Каспичан, Тутракан, Луната, Варна. Направо се разцепих от пътуване и имам 22 евраци разход на колата. Така че много си обичам колата и така мога да си позволявам с 100 евро на море. И то за 20 дни. Леле! А сега какво ли ни чака? Отиваме в мола.
Егати хубавите коледни играчки посред лято. Много забавно в този интересен и много хубав мол. Макдоналдс. Много вкусни ми изглеждат тези ребърца. Но съм на диета и само ще си ги снимам. Я кажете кое ще изберете. Макдоналдс или тези вкусни свински ребърца. Познайте и какво аз ще избера. Ей, това масажните столове било голема работа. Да си в мола и да ти прави масаж стола. Много яко. Ама знаете ли кой е по-яко? Да си в Тайланд и азиатка да ти прави масаж. Вау! Много пъти ми се е случвало, дай скоро пак да ми се случи. Но до тогава ще се наслаждавам на стола. Еха, в това море какви големи акули, толстолопи и каракуди плуват. Леле, ще сега отивам да си взема една въдица и ще ги хвана. И ще ми излезат без пари, защото съм ги уловил, а не съм ги купил. Бъбреци. Ето ви една много по-сериозна катедрала. Всъщност не знам как ги категоризирах по-сериозна и не чак толкова сериозна, но тази, която ви я показах от вчера вечерта, беше по-мъничка, пък тази е по-голяма, по-лъскава. Та затова казах по-сериозна. Може би трябва да използвам друга терминология. За тези, които за първи път ще идвате във Варна, да кажа, че много близо до тази катедрала, ето в такава посока, е един от най-яките пазари. Вижте колко е близко. Пазара, катедралата е зад гърба ми. И още нещо, сега ще ви го покажа. Ето да видите какви големи кайсии ми подариха, защото съм бил известен. Ето, както казах, седа на пейката и ще си ги измия. Ето тук на тази чешма. Ето, виждате ли? На здраве!